Мислите ли, че... Робърт Луис Стивенсън си признава, че много от образите и случките в Островът на съкровищата са вдъхновени или направо взети назаем от творби на други автори. Папагалът, например, идва от Робинзон Крузо на Даниел Дефо, скелетът от Златния бръмбър на Едгар Алън По, а укреплението от колове от роман на английския пионер на морския разказ Фредерик Мерият. Стивенсън също така споделя, че духът в първите глави на творбата му, както и голяма част от физическото описание на острова, са буквално преписани от книга на Вашингтон Ирвинг, наричан баща на американския разказ. Образът на дългият Джон Силвър пък е вдъхновен от приятел на писателят, загубил долната част на крака си заради костно-ставна туберкулоза.